Which bumbo clock Dog I am. Cause this morning I wake up good enough. Give me a good blood clot dog. What kind of little bumbo clock dog this I'ma give? Think I have a back load of blood clot. Think I have to defend me on me? Yes, нашите. Така, what's up, guys? Чак аз не... What's up, guys? Здравейте хора, днеска ще играем на нещо си, не знам каква е тази игра, ама е CS. И да, аз съм бати да тебе в глупака! Това е най-доброто интро, което сме правили. Еми, яш ми спермата, да я знам. И да, просто... Да, стана ми скучно и реших да снимам видео за YouTube. Така че... Браво е! Браво е! Бат, тук са... Сашо, всяко ма убиеш човек, ще ти... Няма. Толкова път съм добър. На така good boy. Човек, не! Дай сега гледайте моята стратегия. Брат, аз този флашбанг го хвърлям на едно място. То отивам. Ами брат, ние трябва да ти викаме емо флашбанга, бе. Флаша, бе. Емо флаша. О, вече знам се. Ще се изсера в газа. Пати кривия флашбанга, бе, човек, какво е това е? Набава ти цицата. Майка ти! То стана тостера, бе, човек, тостера, баба тебе в тостера да те. Бати тостера, бе, човек, Майко, не, бао, майката, бати бъгата игра, бе. О, не, брат, такива. Ай, мама, майко, мале, Сашо, Спирам. списал е, бат, Окей. За Сигма си се взела, опа, о, не, майко, аз съм флашбанг в себе си. Брато, верно Рико е някакъв шибан, бе, човек, какво това е? Ото? Ми викаш, че имам и си. То къде? В на баба ти цоцата. Къде е то, е? Опа, please give me money. Чист. Така, мам. Мале, 20 Не, брат, какво пея, бе, човек, това са едно... Сега сме 2024-та. Този път Рикойл... Брат, този път Рикойл беше много добре, ама той пак ме уби. Second half, мале сега ние сме терористи, окей. Два християна мутоки, не. Майко! Бати шибания Рикойл, човек. То Рикойл е по-крив от... Добре. Снимаш видео? Аз го снимам на части, защото иначе няма да мога го направя. Майде ти кама флашбанга! Това е първата грешка, която направих. Знаеш коя е първата грешка? Не искаш да виж коя? Я виж. Бекерека чиз, бекерека чиз. Не може! Казах ти сандвич, ама... Бе, какъв сандвич? Не може, то бях на 30 кръва, човек, то беше, то се знаеш просто, то се знаеше. Абе, казах ти, че е на сандвич, бе! Знаме, човек! Стига, разбрах, знам, че е на сандвич.
Беше на Да, но вече не е на сандвич. майка ти, брат. Още мога да сменя. Бати, кривия рекойл, бе, човек, какво е това, И ето още една... Дрискаме, брат. Бе, брат. Скибиди Форс Найт Дор, но... Къде та мафия Памперс мафия, майко. О, сандвич, коса Така се казва мястото, дете... Добре, аз. Ба, това аз ще бъдавам. Нещо спечелим. Брат. Не, да. Внимай, загубихме. Не. Не, той е маги пункт за нас, ако печелим. Как може бе, човек? Сега, брат, сега. Сега ще се насера, брат, сега, не тук, сега се насирам, газ, ще пускам... Бе, ти просто ли си, бе, човек? Ти после що губим? Ето кой е проблема. Бати са... Рикойл е проблема. Какъв? Да, бе, рикойла, да, затова го хвърляш по мене. Тепле бомбата, друг тип, мале. Помощ! И ноеш, само мяташ неща по мене, бе, човек. Спи се. Добре, бе, бати. Ама не е забавно. Не е забавно въобще. Не ми са хили, брат. Сега ако загубим, ти си виновен. Не. Добре, хубаво. Нека да видим. Дали Памперс мафия ще направи Памперс мафия. Ти бат, тук ли реши, бе? Бата, шибания, рикойл на баба ти, Сандвич. Добре, това не всичко от нас, хора, не речел.